Как да намеря пари за карбуратора? Да, ще ти помогна да решим проблема с карбуратора. След 5 минути ще се обадя на моите хора Херцог и Рубински и ще ги пратим право у вас. Сестра ти ще се прави на добра домакиня с всеки, който ви идва на гости. И заключваме жена ти в мазето. Хубаво, ами ако някой от съседите разбере, че е заключена в мазето... Добре бе, ти тъп ли си? Ще набия една тупаница глупак. Точно това е целта, да се обадят в полицията, а ти да искаш откуп. Ама ще им поискаме повече от 200 лева, че аз трябва да си взимам нови обувки. Едни страхотни найкове. Те колко ще струват? Нямам представа. Поне едно 100. Чакай, че от тази певачка не мога да се концентрирам. Ще направи много голям удар, брат. 500 лева. Довери ми се и само след няколко дена ще се напием като свине в тази кръчма.